Добро утро! Първо искам да ви благодаря, че станахте рано, дойдохте на място и ще имаме възможност да си поговорим по едно направление, което аз считам. Момент, технологията. Преди малко работеше. Помощ, Данчо. Много е сложно. Съжалявам. Зумира ми спря. Ами, кликър. Чакай да видим. До къде се вижда? Ето тук. Но това ми ще им преча. Добре, да и да не се виждам, те ме знаят, така че ще ме чуват. Да, сега. Работи. Сега проработа. Не. И сега тръгна. Добре. Така, технологията помага, но понякога създава и проблеми. Надявам се, че те няма да бъдат толкова големи. И започваме с обучение, което е продължение на нашето обучение с партньорите ни от Българската стопанска камара. Сега е за техните партньори и специалисти. Така че надявам се, ще успеем да се включим и да започнем работа с една нова технология, която през последните години започва да се налага и лично аз съм много мотивиран и убеден, следвайки моя опит с компютърните мрежи от 80-те години, където след 10-15 години вече никой не може без тях. Почти съм сигурен и ще ви покажа малко прогнози, че подобно нещо ще се получи и в блокчейна след 3, 4 или 5 години. Така че целта на обучението е да представим един проект, който приключва в края на този месец, да ви представим нови проекти, които ще започнат. Молбата ми е за хората, които са тук, да си изключат мобилните телефони, а хората, които ни слушат онлайн, да записват своите въпроси в чата. Когато приключи представянето, ще прочетем всички въпроси и ще има възможност да си отговаряме. А ако въпросът иска по-задълбочен комуникация, тогава ще има възможност да се включите и със звук. Темата е разпространена предварително. Съдържанието също. Просто го напомням набързо. Ще минем през общо въведение за блокчейн. И това всъщност е най-тежката ми задача, как да представя за толкова разнообразна аудитория какво е това блокчейн и какви предимствата може да ни дава. След това набързо ще разгледаме архитектурата на европейската инфраструктура за блокчейн. Част от нейните приложения ще ви представя проекта, който ще започне през септември месец и след това ще поговорим за различни възможности. А така това рестартира, някакъв не ми харесва. Различни възможности за кандидатстване. Мисля, че проблема е в компютъра. Нещо едното не се харесва с другото, защото споделения екран изчезна. Какво махаме кликъра, явно това е... Тръгна. Ще пропусна кой съм аз. Инженер по образование, дисертация в областта на компютърните мрежи и работа в университетите. Google знае достатъчно много. Занимавах се с какво ли не, докато беше коронавируса и не можех много да се движа. Успях да взема няколко сертификата, с което потвърждавам, че най-важното нещо в момента е да четем, да сме любопитни и да се учим. Още през 2018 година говорихме за криптовалути. Тогава балона се надуваше, сега леко се спука. Проблема е, че това е решение, което е реално и ако ние имаме
законодателната страна, то нещата ще се случват и всъщност това е една от картинките, която се надявам всички да запомните. Блокчейн не е технология, както се говори в България. Говорим за фирми в България, говорим за аутсорсинг, това е само технология или това е рутинната дейност, която не може без нея. Както не можем без начално основно образование, но това, което искаме, са магистри и докторанти, които знаят и които могат да решават проблемите. Че освен технологии, е много важно да отчетем, че всичко това е право, тъй като голямото предимство на блокчейна е, че дава възможност на хора, които не се познават, да работят заедно, т.е. да се изгради доверие на базата на технология и да намалим цената на транзакциите. Разбира се, всичко това може да се случи, когато имаме и юридическата страна. Така че блокчейна е първо право, когато се създават правилата, след това бизнес, който иска да ползва технологиите, за да си подобрява бизнеса и да се разширява клиентите и да е конкурентоспособен, и технологии, които го поддържат. Можем да си го представим като айсберг. Всички говорят за блокчейн, аз се шегувам както тинейджерите и секса. Всички говорят, малко го разбират, а много по-малко го правят. Така че това, което ние искаме, да направим нови бизнес модели и целта на тази първа среща с хората от бизнеса в България е да се запознаем, да оценим възможностите и да започнем да мислим как да създаваме нови бизнес модели, които да са конкурентни. Разбира се, ще ни трябва да познаваме и технологиите. Когато говорим за нови неща, нормално е да имаме предвид теорията. Аз съм основно привърженик на теорията и когато познаваме теорията, тогава може да я прилагаме локализирано към нашата екосистема с възможности, които да ни дадат възможност да правим бизнес. Няма да ги чета, ще наваксам закъснението. Примерно ето е едно определение на Организацията за икономическо сътрудничество и коопериране, че блокчейна ще промени нашия живот и от нас зависи дали ние ще влезем в тази игра или ще стоим и ще гледаме, както за съжаление голяма част от нещата правихме. Достатъчно много информация има, тук само показах, че както всички други технологии, така и блокчейна преминава през различните етапи, когато имаме много големи очаквания, но когато стигаме до реалности и в момента ние вече сме в състояние да имаме реални неща и това ще ви го покажа по-добре на EPSI линията за развитие. Основните предимства, които ни дава блокчейна и класификациите са, че той се разделя на различни групи. Той може да бъде публичен. Това е биткоин. Там нещата са доста сложни, защото когато нещо е публично, на всички им е ясно, че консенсус между всички е доста трудно постижимо. Той може да бъде частен. Това са примерно частните решения, които в момента работят, основно в логистиката, в търговията. Има IBM предлага блокчейн as a service, т.е. има много частни приложения. Ние ще говорим повече за консорциум. Разбира се, консорциум може да бъде от няколко предприятия, които работят заедно, може да бъде от няколко държави, а консорциум в случая на EPSI, това е Европейския съюз. Европейския съюз предлага да се разработи обща система и за мен това е едно много добро решение. Това ме мотивира последните 5 години да инвестирам толкова много усилия и заедно с студентите и колегите да работим в тази област, тъй като това е голямо предимство за Европейската комисия. Тя изразходва най-много средства за научни изследвания и за иновации. Но в същото време резултатите са доста по-малки в сравнение с Азия и Съединените щати. През блокчейн ние имаме възможност да постигнем доверие между хора, които не се познават, така че основната сила на блокчейн е европейските институции, бизнес и граждани. Приложението е във всички области, през индустрията, финанси, управление, здравеопазване, образование. Предимствата, които ни дава блокчейн в сравнение с традиционните информационни системи, е първо, че той е децентрализиран. Т.е. няма една институция, която идеята, която да може да централизира всичките тези дейности. Той ни дава възможност да имаме много по-голяма сигурност, да имаме възможност за сигурно, защото информацията се съхранява в възли, които са на няколко организации, те са независими и никой не е в състояние, както в централизираните организации, да направи промяна в записа. Тоест, всяка транзакция се записва и тя не може да бъде променена. Тоест, имаме много по-малко посредници, говоря за посредници, когато правим бизнес. Представете си нормално за бизнеса, на нас ни трябва договор. И ние правим договор, всяко предприятие с неговия
партньор от другата страна. Тук се прави еднократно, т.е. основното, което прави блокчейн, сменя парадигмата от централизирана инфраструктура. Централната банка издава парите, търговските банки ги преразпределят, хората ги ползват. Тук проблема е обратно. Парите са на хората и те решават от коя банка как да ги направят. Имаме прозрачност, тъй като всичко това е видимо за всички, които са в мрежата. Така не разбирайте, че всеки ще вижда всичко, просто има си права, както във всички иерархии. Така че тези права са в зависимост от това какъв е юридическия статус на институцията. Имаме невъзможност за промяна, тъй като новите технологии позволяват да съхраняваме в възлите много информация, без да се налага да я криеме. Така че всяка транзакция има своя запис. Това е сигурно и разбира се, основното, за което ще говорим, е възможността да се автоматизира. Ще ви покажа набързо. IDC е организацията, която се занимава с информационни и комуникационни технологии в целия свят, прави много хубави прогнози, статистики. Аз ще ви покажа три нейни статистики. Значи, това е статистика за развитието на блокчейн, а като част от него крипто, NFT. И съм обърнал внимание само на едно нещо. Разбира се, тези са отворени. Ще имате моята презентация, ще може да ги разгледате подробно. Значи, примерно до 26-та година, всяка трета фирма от 200 000 най-добри компании ще имат обучение по блокчейн за своите служители, за да могат да го ползват. Следващата статистика е за потребителите. Тук съм обърнал внимание ето на това четвърто предложение, в което се казва, че блокчейна ще бъде основната технология през 27-ма година, с която ще работят хората. Ако сега ви звучи така много декларативно, по същия начин говорихме 80-те и началото на 90-те години за интернет. Тогава всички казваха какви са тези глупости и как така. Интернет ни позволява в момента и никой от нас не може да живее без да се разменя информация през интернет. Блокчейн, тъй като има сигурност, тъй като има юридическа страна в него, ще даде възможност да разменяме стойност. Така че това, което прави бизнеса, той разменя стойност, а през блокчейн тази стойност вече ще може да се осъществява. Разбира се, за това ни трябва, пак ще го повторя, юридически законодателство, което в момента Европейския съюз разработва, разбира се и американци, и китайци и всички други разработват своето законодателство. Трябва ни бизнес, който да започне да го разбира, така че предполагам, че успяхте да видите, освен какво голямо влияние има, ще говорим малко повече и за разпределени автоматизирани организации. Това означава, примерно, както роботизацията в производството, да може да се осъществява вече и в другия бизнес, където има намеса на човека, именно защото можем да включваме и външни среди, които да добавят информация. И за развитието на индустрията, тъй като моето очакване в момента повечето присъстващи на това обучение да са хора от индустрията, пак са 10-те предсказания, но примерно до 28-ма година виждате разпределените автономни организации, т.е. организации, които автоматично си вършат работата, те ще бъдат стандарт де-факто, т.е. това ще бъдат повечето от организациите. 25-та година 60% от разпределените приложения ще бъдат на базата на блокчейн технологии. И така нататък, пропусна го, но не е толкова важно, т.е. в заключение, или като извод, тъй като сме още в началото на представянето, мога да кажа, че блокчейнът тотално ще промени начина на живот, на почивка, на развлечение, така както го направи и интернет. На интернет му трябваха 15 години, на блокчейна може би ще му трябва още 3-4 години, а може би и много по-бързо. И така, започвам по програма. Набързо ще ви представя проекта EPSI. След малко ще ви покажа по коя е програмата, какви са средствата. Целта беше на Европейската комисия да създаде възли, които да са гарантирани, да са стандартни в много държави, тъй като първоначално имаше 6 възела. Тези проекти са 20, като България е един от тези 20 проекта. И идеята на този проект е в продължение на 2 години. Той е финансиран от телекомуникационните програми, така че за хората, които работят с научни и бизнес проекти, е малко по-различен, по различен начин се движи, но неговата цел беше да се създаде практика и капацитет и да се покаже, че в различните държави EPSI може да работи. За съжаление, при нас нещата са по-различни, периода също беше различен, държавата не го разпозна, целта беше държавата да го прави това нещо,
тъй като тя не успя, ние се обединихме един консорциум от 5 фирми, които показаха, че България може да има. Не само показахме, но така ни хареса, че сега се закачихме и за други проекти и предложението ми е да включим все повече и повече проекти. Хубавото в случая е, че европейското законодателство в областта на технологиите, знаете както е за мобилните телефони, е с приоритет и хората, които използват ЕПСИ, могат да го правят, даже когато държавата не е достатъчно подготвена да ги обслужва. Основната задача на ЕПСИ беше да изградим инфраструктура, т.е. да демонстрираме, че и в България може да има възел. Този възел би трябвало, като изтече проекта, да стане държавен. В момента правителството при всички тези промени умуват как да стане и как да го има, което не означава, че не може да има и частни. Ние в момента имаме частни възли и то достатъчно стабилни, надежни, участваме в проекти за възли, така че технологията от моя гледна точка в България е много добре установена. Трябваше да се покажат различните приложения, как работят и задачата, която ние сме лидери. Това е за изграждане на капацитет и обучение, така че това, което в момента правим, е част от обучение, за да се покаже на потребителите, че това може да работи. Разбира се, има и helpdesk, и едни специфични ресурси, които ги има на нашия сайт, само ще ви покажа. Така че който желая, може да влезе и да ги разгледате. Това е сайта на проекта ЕПСИ България. Там сме 4 партньори, бяха 5, но 5 се оттегли. Той беше голям блокчейн играч. И DH отговаряме за Helpdesk-а, така че на нашия сайт, освен връзка към Helpdesk-а, може да намерите връзка към този проект, за който ви показах ЕПСИ България и скоро очакваме просто да се официализира, тъй като документите, партньорствата, тук мога да кажа с гордост, че повече от 30 години работя с европейски проекти, много рядко ми се случва, на мен лично не, да имаме максималните оценки по всички показатели на оценителите за този проект. Така че проектът наистина е приет много успешно и се радвам той да се случи и както всички вие да участвате като тестери и като потребители. Това е от сайта на Helpdesk, където можете да влезете и да намерите отговори на въпроси, които са от европейския преведени на български език. Може да видите различни приложения, това е и на български, на английски, какви са предимствата и какви примери може да види физическо лице, бизнес или публична администрация, ако се включи към ЕПСИ. И до тук за проекта. Сега ще премина пак по същия начин набързо, за да ви покажа какво представлява тази концепция ЕПСИ, която стартира 2017 година с подписване на едно партньорство за блокчейн и която 2018 година официално стартира. Ние бяхме с уникалния шанс, че Мария Габриел е българка, така че България участваше. Не толкова, че хората са го разбирали и са го искали, а просто защото сме част от него. Разбира се, 18-та година, когато нещата тръгват, вече има 28 държави, 29. Освен всички европейски държави, Норвегия, Лихтенщайн, разбира се, и всички останали бих искал да се присъединяват, тъй като нормално ЕПСИ е законодателство, ЕПСИ е възможност за правене на бизнеси и ЕПСИ е технология, която е гарантирана от Европейската комисия. Ето това са органите, които управляват ЕПСИ, така че освен работната група, координационната към Европейската комисия, това е честотата, на която те се събират, имаме политическа група, в която има представители на всяка държава, имаме оперативен менеджмент група, също представители на всяка държава, имаме техническа група, също участват представители на всички държави и там решенията се вземат с предлагане, т.е. подготвят се участниците в тези групи, предлагат и след това се събират всички представители и вземат съответните решения. Така че има и група на приложения на потребителите. Така изглежда тази архитектура. Тоест, Европейската комисия стартира много проекти, много милиони са предвидени, вече са освоени и ще продължава да се освояват за развитието на различни проекти на блокчейн. Така върви и по годините, т.е. 18-та започна, 19-та стартираха първите проекти. Разбира се, преди това имаше академични проекти с топ университети, които показваха приложения в здравеопазването, в сигурността. Но вече официално Европейската комисия започва да стартира проекти 19-та година, които развиваха мрежата.
EPSI-BG е от друго приложение, но той също даде възможност да се получи компетентност и грамотност, така че хората да знаят, да вярват. След това започнаха да се реализират различни програми и третото тримесечие на миналата година вече EPSI е реално наживо. Разбира се, за да кажем, че реално правим бизнес, трябва да се приеме законодателството, което се очаква както криптовалутата да влезе в средата на годината, така и юридически нещата да бъдат утвърдени, така че процесът ще се движи бавно, но той вече е стартирал, така че сега ние имаме различни решения и те могат да бъдат в централните организации, т.е. държавите, министерски съвети могат да бъдат в различни министерства. Ето тук виждате различните роли, за които след това ще поговорим малко. Т.е. EPSI се състои от възли. Тези възли са на територията на почти всички държави на Европейския съюз. Някъде повече, някъде по-малко, както във всички такива инициативи. Има държави, които са активни и развиват много бързо нещата, има някои, които са по-бавни. Но възлите в България стои много добре, така че OnePass Correct, който спечелихме, една от причината да ни включат беше, че имаме възел, който е сертифициран от Европейската институция. След възлите, говорихме, че блокчейна сменя парадигмата. Нормално в стандартна парадигма ние имаме централизирана организация. Държава, министерство, организации и човек е най-долу. Искаме идентификация, Министерство на вътрешните работи ми издава паспорт. Искам диплома, Министерство на образованието ми издава диплома. Искам правно, правосъдието. Искаме здравно, Министерство на здравеопазването. Тоест всички тези неща са централизирани и тук човека не може да съхранява данните си. Това, което в момента се случва, почва да изтича данни във всички посоки. Искаме банки, Централната банка. Тя приема правилата. При блокчейна нещата се обръщат. В средата застава човека, който има всички тези данни, но той разрешава, без другите да могат да ги виждат, на кого тези данни да се предоставят. Това става чрез тази верификация и сертификация. Тоест всеки гражданин, бизнес, институция се сертифицират, верифицират и те имат на базата на електронни данни, всичко цифрово електронно разпознаване. Всички данни за всеки гражданин, бизнес и институция са записани и те могат да се съхраняват в портфела. Така че, когато говорим за блокчейн, говорим за три технологии. Разпределена мрежа, Ledger, верификация и портфел. И когато има тази инфраструктура, нагоре вече започваме да говорим за вертикалните приложения, които могат да бъдат, както видяхте, във всички направления. За тези от вас, които искат да продължат да се обучават какво е това EPSI, сайтът наистина е много голям, вече е неуправляем, аз всеки път вляза намирам различни неща, но там може да се види какво е EPSI, какви са приложенията, какви са нодовете, включително и речник на термините, тъй като термините са доста сложни, затова и презентацията ми е повече на английски, отколкото на български, тъй като казваме в българското юридическо пространство думата блокчейн не съществува. Опитахме се да наложим блокови вериги, оказва се, че не е толкова успешни, пак се върнахме на блокчейн. Така че за сега на български език юридически няма нищо. Всичко, което правим, е на базата на европейското законодателство и на очакването да се получи и в България. Може да разгледате за портфели, новини, т.е. ето от това меню, което е на сайта на EPSI, могат да се намерят много-много информация. Извадил съм само някои от тях, т.е. трите основни направления, това е бизнеса, тъй като през блокчейн, гарантирано от европейското юридическа система и законодателство, ние можем да се легитимираме и да работим с всеки, тъй като нормално, когато ние сме в някои от регистрите, то всеки може да провери кои сме ние и да ни вярва или не. Технологията, която мисля, че поне в България всички сме убедени, просто живеем във време, когато България беше на едно от първите места по развитие на информационни и комуникационни технологии и ние пак продължаваме да ги имаме. За съжаление, те не са така добре организирани.
Миналата година Министерството на електронното управление стана самостоятелно, преди ИКТ-то, независимо, че всички говорят, че е приоритет, те бяха Министерство на транспорта и съобщението. Така че много неща, но това са организационни. Хубавата новина, която аз повтарям непрекъснато, е, че вече можем да работим като граждани на Европейския съюз и нещата, които в България не са все още организирани, ние да се възползваме от европейските и да си вършим бизнеса, така че голяма част от проблемите, които сега виждаме, примерно с цените, лично аз това, което виждам и чувам на базата на моя опит, са доста грешни решения, доста изкривявания, изхвърляния на некомпетентни хора. Тоест всичко това е нормално за нашата екосистема, както и фалшивите новини, но нормално е ние вече да ползваме технологията, да ползваме съществуващата инфраструктура и да започнем да работим, разбира се, тези, които искат да са прозрачни, тъй като със сигурност голяма част от нашия бизнес няма да може да работи с EPSI, защото още при проектите, за да може да кандидатства за проект, трябва счетоводството ти последните 2 или 3 години да не е на загуба. Всички наши бизнеси, които сега бяха на загуба, разбира се, коронавируса сега малко не се шум, така че нещата ще се доказват, но имаме възли, те са вече над 46 различни статистики, тъй като говоря за сертифицирани доказани, са над 70-80 възла. В България имаме 3 със сигурност, скоро ще станат 9, така че технологията я имаме. Следва приложения, които се пишат от хора. Доста по-сложно е, но в Софийския университет, примерно, вече трета година имаме 2 курса за обучаване на студенти за блокчейн. Има докторанти, вече четвърти се очаква да стане, които да ги правят тези неща, тъй като писането на класическа програма, тя е централизирана и тя се управляват някой. Писането на блокчейн приложение е сложно, тъй като то отива във всички възли и поправката вече става доста по сложен процес. Въпросът е, че това е разработено, много години имаме натрупан опит, така че смарт контракти на сайта видяхте, в момента ние правим един стартъп, тук са колегите, които работят, да имаме наш портфел, където да се зареждат всички тези идентификации, колко са утвърдени, тъй като всеки има право да прави каквото си иска в пилотни проекти, но в момента, който твърди, че то е истинско, трябва да мине през сертификация на органите, които са в Европейската комисия. Колко са сертифицирани портфели? 20 нещо. Тоест има достатъчно много. Това е децентрализирана система и няма никакво значение дали вашия портфел, както в момента сайта ви се намира в България или в която и да е друга европейска държава, същото е и завъзала. Целта е да има повече, за да може да има конкуренция и разнообразие. Докато аз правих отклонение, видяхте, тези, които не са видяли, можете да отидете на сайта и да погледнете как изглеждат всичките тези технологии с дефиниции от Европейската комисия. Тоест, най-общо изглежда така инфраструктура от възли, които са свързани с всичките изисквания за гаранции и за сигурност. Там има памети, където се съхранява информацията, можете всички да се спокойни, при блокчейн данните на потребителя не се съхраняват във възлите. Във възлите се съхранява само идентификацията, а когато вие искате да се предоставите, примерно, вие разрешавате на този, който има право да я види, да я види. Тоест блокчейн не разменя данни, и затова казваме, че личните данни са гарантирани, те са си на собственика на тези данни, било то граждан или бизнес, а блокчейн разрешава авторизирано да се види във възела, че тези данни са истински. След това има много приложения, както говорихме, и разбира се, нещо, за което всички искат да е, това е да се прави бизнес. Така изглежда архитектурата, т.е. основно трите технологии са верифицирани, идентификации, цифрова идентификация на всеки участник в този процес. Информацията, за да може това да се случва, минава през блокчейн мрежата. Мрежата, Ledger, както е главната книга на фирмите, и всъщност тук е и основното разпределение, по-скоро тя се нарича Digital Ledger Technology, блокчейн е битовата думичка, която се използва масово. Digital Ledger Technology означава, че това е децентрализирана мрежа, в която основният запис на главната книга се вижда от повече хора. Т.е. когато тя е публична, се вижда от всички, когато е консорциум, се вижда от хората в консорциума. И разбира се, портфела, който е в основата, за да може тази идентификация
да се съхранява, както в момента в портфела си имаме банкова карта, имаме лична карта, имаме карта за лоялности различни. По същия начин ние в нашия портфел можем да заредим всички идентификации, които сме получили. Дипломи, значи това става на базата на ключове, частни и публични, така че всичко това използва технологиите за криптовалута, за сигурни транзакции. И когато гражданина поиска някаква услуга, било то от правителството или от бизнес, и когато в регистрите съществува правилната информация, то той в портфела си може да съдържи цялата информация за тази налична в ГРАО, в полицията, в различните министерства. При болниците нещата са още по-важни да ги използваме, защото в момента ние нямаме централизирана система. Примерно в България никой не знае какви ваксини са ни правили, освен ако майка ни не помни, или пък личния лекар не е толкова дългогодишно и не си е променил да ги съхранява. През блокчейн всичко това може да бъде съхранено, така че виждате, говорим вече за много различен начин за осъществяване на нашия живот и бизнес. Какви са основните принципи? Че ние можем да прескочим границите, тъй като ако искаме да се идентифицираме с нашата лична карта, ние се идентифицираме в България. А ако искаме в Европейския съюз, тогава минаваме към паспорт. Е, ние можем да прескочим границите и затова повечето от проекти, за които искаме да кандидатстваме, иска да има най-малко две държави. Тъй като по този начин се доказва, че при различните държави тази система ще работи. Ще има много сериозно влияние върху европейските граждани и разбира се, е много трудно, на следващия слайд е показано, по-добре да има фалшиви новини, тъй като всеки опит да се фалшифицира нещо, се вижда от всички останали, те просто няма да разрешат. Тоест, това, което в момента се прави масово, което е централизирано, и полицията, и банката, и университетите могат да правят каквото си искат, тъй като на практика те издават основния документ. При блокчейна документа се издава от Талос, от малко ще излезе от организацията, която го дава, съхранява се в издателя, най-лесно е за образованието, Министерство на образованието издава хартийките, така че всеки университет, когато има студент, завършил съответното ниво на образование, получава тази хартийка, написва данните и оттам нататък тази диплома е валидна, тъй като тя е на документ на Министерството, издадена от университета, т.е. всички, които участват в този процес, трябва да бъдат легитимни, за да имат право да го правят. Основният в центъра на блокчейн е човека, който има тази информация. Т.е. аз имам дипломата, аз имам паспорта, аз имам здравната книжка. И разбира се, организациите, които потвърждават, в случая Стопанската камера, много им благодаря още веднъж, са наш партньор, който показва, че бизнесът, с който ние ще работим, е легитимен, тъй като той е част от тяхната инфраструктура. Т.е. търговския регистър съдържа данни за него, но камерата казва да, той е активен, той е работещ и той следва нашите локални правила. Тоест, имаме издател, който издава съответния сертификат. Човека, който го съхранява, пак е повторено, нищо не се съхранява в базата на EPSI. То си е при самия човек, а базата на EPSI дава правото на този, за който той е решил да я види и да се убеди. Ще мина по-бързо през тези слайдове, тъй като те само онагледяват това, за което говорих до сега. Тоест, имаме гражданин или бизнес, който иска от съответната институция да го акредитира за съответната дейност. Дали е образование, дали право на бизнес. Всичко това се осъществява чрез цифрова идентификация, т.е. имаме публични ключове, имаме регистри, имаме ниво на записи, а от другата страна верификаторът е този, който потвърждава, че нещата са така, тъй като нормално възможно е институцията понякога, тъй като те се още централизирани, да издава и не много нормални свидетелства, както има доста дипломи в България, които не са, да не говорим и за много други документи. Тоест всичко това става на базата на сертификати, издадени от организации, които са авторизирани да ги правят, заредени в портфела на собственика на тези сертификати и верифицирани от друга организация.
И сега ще ви представя набързо как изглежда тази европейска рамка. Не знам на български, значи повечето от думите, които използвам, са на база на моите рутина и опит, но опитът ми показва, че когато нямаме законодателство, когато нямаме легитимни издания, списания, няма как да имаме и термини. Затова моето предложение е в момента да говорим повече с английските термини. Разбира се, може да си ги произнасяме, да ги коментираме на български, тъй като не се знае какво ще се получи, когато излезе законодателството и как те ще бъдат дефинирани. Всичко това е съобразено с W3 консорциума, така че всички дейности, които са свързани с инфраструктура, те са свързани и отговарят на изискванията на Web3. Значи, нормално за идентификацията, първоначално, ние имахме някой, който идентифицира и казва да аз ги познавам. След това се появиха така наречените издаващи идентификацията, това всъщност са милицията, полицията, а в момента ние имаме обекти, субекти, които използва това, а то след това го предава, така че е записано в регистри и всеки, който участва в този процес, ако иска, може да го предостави на друг, за какво, примерно, решава. Всеки може да ми види дипломата, здравното състояние, но не както в момента картона го давам в болницата, там не знае къде ще отиде и какво ще стане. Данните са си мои, аз се разрешавам на тази болница, на този екип да види тези данни. И ако трябва да добави нещо, но след това те пак са си мои, за да мога да ги предоставя на друга болница. Тоест по този начин всички данни са притежание на собственика на данните, а те се издават от авторизирани организации, верифицират се от други организации, така че да се осъществи в основата на блокчейна е правене на бизнес между хора, които не се познават и нямат доверие. Тоест през тази система за цифрова идентификация ние казваме имайте доверие, защото държавата и верифицираща организация гарантира, че то е така. И ето е тази основна организация, която на практика са министерствата или авторизираните, тъй като EPSI тръгна само с държавни институции, но той каза, когато държавната институция авторизира, това може да стане и от частни, както е образованието. Държавата казва, да, ние го правим държавни университети, но ако има частни университети, които отговарят на нашите критерии, то ние им даваме право, те също да издават дипломи. Тоест по този начин тази организация издава сертификата, а издателя вече е под звено на тази организация, която ни казва, че ние имаме сертификат, който е валиден, защото е издаден от държавата. Верифицираща организация по същия начин, заповядайте, това са колегите, с които работим по правната страна, след малко ще ви покажа един проект, който се надявам заедно с тях да успеем да включим в България, свързан с патентите и патентното ведомство. Всички тези сертификати можем да съхраняваме в портфела. Тоест, за сега, за да имаме подобни проекти, ни трябва мрежа, имаме в България, трябва ни портфел. За сега нямаме, но ползваме австрийски, но се надявам скоро да имаме. И след това да имаме приложения, които да ни дадат възможност ние да си вършим нашата дейност, точно както я вършим с всички интернет приложения. В основата на всичко повтаряме портфела, както и сега най-важното ми нещо, винаги проверявам той, защото в него са както личните карти, банкови сметки, финанси и всякакви други документи, с които аз се идентифицирам. Успях ли да вляза на време? Да, говорих малко по-бързо, което означава, че можем и сега да поставите някой въпрос или да доизясне нещо, което пропуснах набързо. Ще се опитам да резюмирам. Тоест това, което казах, основно за блокчейна, нова технология, която е по-важна за бизнеса, която работи, която имаме юридическо основание. Тя дава възможност на хората да си вършат работата без да се познават. Тоест двете основни предимства на блокчейна е изграждане доверие между елементи, които не се познават, и ниска цена на транзакциите, тъй като класическите транзакции, юридически примерно, всеки знае как се регистрира фирма или как се подписва договор за нещо. Е, през блокчейна
Когато договора е рамков и предварително сме го договорили през стопанската камера, то тогава всеки член на стопанската камера може да каже, аз използвам смарт договора, който вече е договорен, който работи, който има всичките си правила. Разбира се, могат да се правят до спецификации. И изпълнението става за секунди. Т.е. включването на договор между хора, които са вътре в рамката, може да стане за секунди. Както и всякакви транзакции. Това беше DAO. Разпределена автономна организация, но това ще стане, когато имаме напълно ясен процес. Тъй като човешкият процес обикновено винаги е доста размит, затова нормално блокчейна разрешава да се включват външни институции, т.е. имаме транзакция, която е договорена по курса на долара, тогава банката ще вземе курса на долара и ще го включим автоматично. Т.е. по този начин имаме възможност да правим бизнес на ниска цена, бързо и с доверие между хора, които не познаваме. И тук е всъщност и моята голяма мотивация да очаквам от вас да работим подобни проекти, тъй като съм убеден, че България има много хубава земя, в която се раждат много качествени продукти, талантливи хора, които могат да правят качествени продукти и, за съжаление, на този етап лошо управление, което в повечето случаи се отразява именно на тези хора. Така че цените в магазините, образованието в университетите се дължи не на земята, не на въздуха, той до някъде помага, а на хората, които го управляват. През блокчейн ние имаме възможност да подпишем договори и може би преди почивката това ще кажа, блокчейна не казва да правим бизнес без право и без договори. Просто блокчейна казва, че тези договори са написани предварително, те са минали, утвърдени са, а ние може да се възползваме, ако ни харесва този консорциум. Тоест, доверие, но това доверие се гарантира на предварително работа, която е както Excel-а, не дава възможност ние много бързо да смятаме, но това не означава, че някой преди това много години не е писал всичките тези формулки как се смята. Така че въвеждайки нещо в блокчейн консорциум, това означава, че ние първо сме се верифицирали, т.е. признават ни, че ние имаме право да сме там, т.е. плащаме си данъците и сме легитимен бизнес. Имаме ресурсите, за които претендираме, това се доказва през различни регистри, т.е. регистри за земята, през банковата система имаме финансите, тъй като ако искам аз някой да ми прави услуга, т.е. да знае имам ли парите да си платя после. Т.е. всичко това предварително може да бъде подготвено и смарт контракта, а смарт контракта на практика е договор, който се изпълнява автоматизирано. Говорим за смарт правен контракт. Смарт контрактите, които в момента IT хората и девелоперите си обсъждат, това са протоколи, които ние по наше време наричаме. Това е правилата, по които да работи мрежата. Това също е някакъв договор. Казваме, че време за почивка спира. Така, разговори хората, които са тук. Аз лично Беков е също. Спрете ли записа? Чувате ли ме, Данчо? Ползата за тях. Това е тема. Наистина ще започна да го възприемат повече, защото нали, с тези, този език, който използват блокчейн, е извънземен, той даже не е китайски, нали, за фирмите. Това е един от най-големите проблеми. Ама ноудове, ама нали, крипто, ама нали, там някакви верифайер, здрасти тишвар, верифайер, не знам какви нали, неща, като камера се опитвам да ги разберем. Ама ако отидем при хората и им кажем, ама вижте сега това, и те ще откажат да слушат още на второто. На второто. Да стартира го ти. Да. Просто... Това е процес, който да. Не е еднократно процес. Да, и ние заради това полагаме усилия. Влизаме в тая early adopter, за да видим, искаме да видим това нещо, тая инфраструктура. Да видим как прави, как работи, за да можем след това нашите членове да има по-голям ефект. Така,
По време на почивката в нашата група се оформиха много дискусии, но в основата е как да продължим и да се възползваме от тази технология. Така че аз ще се опитам точно с това да продължа и да ви разкажа за възможности да използваме технологията, за да живеем по-добре, тъй като моето разбиране е всичко това технологията ни позволява, но ние сме тези, които трябва да решим, искаме ли я, доколко я искаме. Технологията се развива експоненциално, а хората се развиват линейно. Така че да се върнем към хората, които биха могли с тази технология да си подобрят живота. Тоест, видяхме, че имаме възможност да се акредитираме и да проследим всичко, което се е случило, тъй като блокчейна представлява верига от записи, които се съхраняват в възлите и те не могат да бъдат променени. Тоест, винаги може да се върнем назад и да видим какво се е случило. Има различни проекти, които през последните 4-5 години вървят, така че няма да се спирам подробно, може да отидете, има връзки, да разгледате във вашата област, примерно, основните направления, които са за си проследиме записите, т.е. да проследиме дали един продукт, който консумираме, е с правилните ингредиенти в него, минал през правилните технологии и съхраняван правилно. Има различни възможности, където екосистемата ни дава ние да верифицираме, да проследяваме, да вярваме на това, което се е случило. Demo Day се провежда от EPSI и може да отидете от юни 22 година. Много е хубав записа, отворен е, всеки може да влезе и да види най-различни приложения. Част от слайдовете, които използвам тук, са от него, но той е много по-дълъг. Така че може във всеки момент ние да се научим, да го откриеме, да се опитаме да го разработим и след това да го тестваме. Това са в момента приложенията, които масово се използват в Европейския съюз EPSI. Тоест имаме финансиране на малки и средни предприятия, това е в областта на проследяване и доказване на верността на данните. Имаме възможност да проследяваме всички документи, това е валидно много за юридическите. Имаме възможност да верифицираме, т.е. всеки сам да се идентифицира, което дава възможност всякакви социални сигурности, дипломи, тъй като най-много примери, явно това е най-лесния и най-малко дразнещия другите бизнес кейсове, учене в друг университет. Така че има много филмчета, където може да видите как граждан на която и да е държава, след като има верифицирана диплома, може да отиде в университет, който е верифициран и да осъществи целият процес и накрая да си получи дипломата от новия университет. Има за доказване и размяна на данните. В момента има use case-ове за мигрантите, тъй като това е доста сериозен проблем, както и за сигурност на данните. И в момента, тук пише, че ще дойде скоро, но вече го има, е за управление на интелектуалната собственост. Нещо, което пак благодарение на нашето историческо развитие не се цени у нас. За мен в момента основният актив е интелекта и таланта, а ние в момента даваме власт на неграмотния и не талантливия. Какво е необходимо, за да имаме един хубав случай на приложение? Първо трябва да имаме бизнес проблем. Достатъчно много бизнес проблеми. Всеки в неговата област знае бизнес проблемите, които съществуват. След това ни трябва да направим мрежа, в която да имаме партньори, които искат да работят легитимно, прозрачно, така че когато влязат в мрежата, ние вече да имаме предимството на блокчейна през тази система. Тоест това означава, че партньорите, които искат да влязат, ще се идентифицират, ще докажат своите ресурси и тогава можем да изграждаме и съответните приложения. И тук използвам примера на Европейския патентен офис за изграждане на блокчейн система, която задава възможност ние да кандидатстваме за патенти, да патентоваме и обратното да се възползваме от съществуващите. Юли месец ще стане. Вече юли официално европейския патент, т.е.
всичките тези отделни патенти на отделните държави могат да бъдат преодолени, т.е. ще направим български патент, след това да плащаме във всяка държава. Не може да се възползваме от европейския, а вече ще решим териториално къде да се заплаща. Така че този проект работи от 20-та година, финансиране с много милиони и в момента вече има конкретни решения, така че той влиза в фазата на експлоатация. И това, което ние очакваме да се включим в този проект, за да започнем директно да кандидатстваме, както да се защитим наша интелектуална собственост, така и да се възползваме. Тоест, ето това е цялата концепция. Там се използва мрежовия ефект, така че Европа да се възползва от възможностите на всички интелектуални собствености, които са патентовани, да си сътрудничат, да се намали риска, да работим заедно. Махнаха, тъй като бяха много слайдовете. В момента има 8 държави, които участват в този проект и в момента имаме желание с екипа, с който работим, да се опитаме да приобщим и българското патентно ведомство към този проект. Така че всички, които искат да защитават, тъй като моето разбиране е талантът в България да остават в България и най-малкото България да получава част от дивидентите от техния продукт. И в резултат на нашето усилие, увереност, че има възможности, кандидатствахме за един проект. Ще ви разкажа цялата история, да видите, че няма нищо невъзможно. Имаше Demo Day, където Европейската комисия казва, ние сега ще дадем няколко десетки милиона, за да правите такива проекти. И се появиха двама човека, които разказаха, с Петър, който е управляващия възлите в България, фирмата. Само се сподядахме, казахме, свързваме се с този човек. На другия ден той ни казваме, защо не? Проекта иска и сега ще ви кажа какво иска. Значи, това е програма, която беше обявена в февруари месец за цифрова Европа. Тази програма казва, ние ще финансираме различни направления. Това са услуги, в която кандидатства нашия проект OnePass. Отделно има за стандартизация, отделно има за идентификация, има и за security. Ето това са сумите, които Европейската комисия отдели като грантове. Значи, говорихме примерно в първата, те предложиха в проектите да кандидатстват между 3 и 5 държави, възможност да получават между 3 и 5 хиляди евро. Дедлайна, видяхте, беше май, не успяха да се подготвят организациите, удължиха срока и през август месец ние подадохме. Да, тази дума. Скара тръгне. Не. Август месец подавахме документите, проектът беше одобрен. Мина през оценка, този процес трае между 6-8 месеца. Така изглежда схемата в проекта, като периодите, през които минава подготвителна фаза, фаза на изпълнение и фаза на развитие. Вие като партньори на Стопанската камера може да участвате като малки и средни предприятия, като основната цел на този проект е да се даде възможност на малки и средни предприятия да кандидатстват за финансиране от финансови институции в Европейския съюз. Същото е валидно и за стартъпи. Така че нормално виждате в България не разчитаме на нашите институции да издават акредитация. Разбира се, тук всичко е пилотно, така че когато не работи, ще се имитират нещата. Малките и средни предприятия, които влизат, ще кандидатстват за европейски фондове. По същия начин другите партньорски държави, Полша, Испания, Австрия, финансовите институции, които искат да дават пари, могат да си намерят. И тук се появи и партньора, Стопанската камера, която да може да ни верифицира. Благодаря. Сложен е процеса, по стъпки е номериран, но страни като Испания, Дания, Полша,
Латвия, които са част от Европейския съюз, те участват като страни, които могат да се партнират с нашите малки средни предприятия, разбира се и техни, а основно ние в България, това са Стопанската камера, акселератори, партньори, които ще дадат възможност да се потвърди, че тези малки средни предприятия са легитимни и са в състояние да се свършат дейността. Колкото по-сложна технологията, това ще бъде... Защото не е на блокчейн. Не е само това за блокчейн, а това ще бъде, когато можете без блокчейн, не го правете, но когато не може без блокчейн, тогава тръгна. Не, не. Виждам за това виждам. Да, не, но хората дете само мен не го виждам. Съжалявам за хората, които са дистанционно. Целта на курса беше физически, така че това беше една опция за хора от провинцията и които са по-заети, но приоритетът е в залата и ще си говорим с колегите в залата. Другите могат по мейл или пък допълнително да правим подобни обучения. Така че така изглежда схемата. Имаме възли, които се правят от Fellowsoft. Имаме координатор на проекта Fundingbox. Имаме Стопанската камера, DH и други партньори, които ще дадат възможност през тази мрежа. Тя ще стартира септември, така че ще има възможност да се учиме, тъй като тя все още е пилотна. Повече няма да се хваща, но подобно висока технология. Си бях сложил една нормална мултимедия. Чудесата ще да си бъдат. А то това сега е през камерата ли? Не, това е през една сложна система. Която не може да работи с моя компютър и съм затиш компютър. Не те харесва това? Не. Петко, те докато оправят, аз така си мисля, че може би не всички разбраха какво е възел, защото ти говориш за възли, ние вече бяхме на обучение, но ли се струва, че не всички. Просто кажи какво означава възел. Възела е съставната хардуерна част, в която се намират отделните елементи. Аз мисля, че всеки знае какво е възел на интернет мрежа. Тоест всеки, който има един компютър и инсталира върху него някакъв софтуер, той може да стане възел. Значи основното за блокчейн, това го пропуснах, е връзка между равнопоставени, peer-to-peer. Тоест в блокчейн се комуникират равнопоставени звена. Било то личности, организации. Така че възела представлява физическата част, мина на телефоните, не ги знаете вече. Нормално имаме телефонна централа, която е централизираната. И тя всъщност е възела, имаме национална, имаме градска, имаме регионална и накрая имаме устройството, което е компютъра. Тоест в блокчейн ние имаме компютър, върху който работи приложението. Правя аналогията с интернет. Значи в момента, когато ние ползваме интернет приложение, то се намира на някакъв възел. Това се намира или сървър, когато този възел има възможност да обслужва повече клиенти. Тоест, това са компютри, които са свързани помежду си по сигурни високоскоростни връзки и в които, както беше инфраструктурата, са запаметени софтуерите и портфелите на потребителите. Тоест всички участници в тази рига образуват този възел. Не. Така ли? Не. Възлите са много. Това споменах, в момента в Европа има 80 възела на ЕПСИ. Значи възела е компютър, защитен, така, с много специалистър, който има грижата да прави комуникацията, да съхранява данните на всеки участник в процеса. Възела е необходимото нещо, това е инфраструктура. Айде да мина на пътищата, които са най-ясни. Значи възел е автогарата. Да, да. Автогари имаме много. В
пътната мрежа, това са комуникациите, са кабелите, а държавата създава правилата, по които вие да се движите, между, тъй като освен автогарата, която държавата, има и частни, вие си имате вкъщи възел, който е вашия автомобил. Тоест, всеки автогарите да останем с държавата, тъй като трябва да е контролируем, може да е и частен, както е нашия случай, но той трябва да бъде авторизиран от държавата. Тоест, ние в момента в България имаме не държавен, а частен възел, защото държавата в лицето на политически представител е казал, да, ние им вярваме, те могат да бъдат възел за България. Тоест, за всяко нещо, което съществува, трябва да има отдолу хардуер. Този хардуер се управлява с софтуер и този софтуер, в случая е софтуера на EPSI, който ни дава възможност ние да работим децентрализирано и да не знаем на кой възел се намира нашия софтуер и нашите данни, тъй като това е работа на инфраструктурата. Тоест всички тези възли са свързани и гаранцията е, че поне в два или три възела нашите данни се съхраняват. Тоест даже и някой от възлите да не работи, ние винаги имаме данните съхранени на друг. И това е всъщност тази невъзможност в блокчейн да се променят данните, тъй като те се съхраняват, това е въпрос на консорциума, на колко възела се съхраняват. Възела се съхранява в действието на няколко участника, нали така? Е, възела е хардвер. Да, да. Това е взаимодействие. Мястото, на което всичките тези транзакции, през който минават. През който минават и където се съхраняват, защото те трябва да се съхраняват. Не, нали? Това каза, че не се съхраняват. Как ще не се съхраняват? Не се съхраняват данните, но идентификацията се съхранява. Профилът се съхранява. Не се съхранява. Данницата е минала, трябва да се съхранява някъде. Използвам примера на портфела. Вътре в портфела вие имате карта, но вътре парите не са в тази карта. Вие имате идентификацията и възможността да си достигнете до парите и да ги прехвърлите на който вие решите. Аналогията тук е същата. Да, тоест, информацията, че парите са минали от мене към вас, трябва някъде да се съхрани. Това е възела. А, именно. Значи възела, както видяхме, затова се върнах толкова назад, възела има памет. Да, разбирам, че са сложни нещата и може би няма да е ясно, но пък затова сме в дискусия. Ние затова питаме. Нормално, аз ви благодаря за тези въпроси, тъй като те доизясняват. Тоест, възела представлява компютри, които са защитени, които спазват правилата и в които има памети. В тези памети се съхраняват записите на главната книга. Главната книга на практика в нея е разпределено кой какво прави, както счетоводната книга. Тоест кой взел, кой дал, кой какво прави, всичко е в главната книга. Тази главна книга на практика съхранява данните, които са на всеки от клиентите. Ето е архитектурата. Имаме възли, нашия е един в България. Но има възли в Румъния, има възли в Испания, има възли в Австрия. Къде ще бъдат данните, ние не знаем, защото това е разпределена система. Тя може да се съхранява най-малко на 2-3, за да е гарантирано. Тези възли дават възможност ние да си съхраняваме идентификацията в портфелите и след това приложението казва, значи какво правите, като отидете на банкомат. Значи приемете банкомата за устройство, което е свързано към възела, където е банковата система. Вие от банкомата казвате, прехвърли от моята сметка на ЕДПС сметка. Във вашата карта е няма, в банкомата няма никакви данни. Данните са в банката, където е главната книга. А главната книга е на собственика, който притежава съответния ресурс. В такъв смисъл казах, че няма. Не остава в самата система нищо. Аналогия пак с интернет. За да имате интернет, вие трябва да имате доставчик на интернет. Той е възел. Доставчика на интернет дава възможност на всеки, който си плаща таксата, да си включи компютъра и да ползва услугите. Какви услуги? Каквито си платите. Значи може да имате хостинг, може да имате електронна поща, може да имате виртуални. Всичко това
се решава клиента в приложението. Тоест, когато вие си стартирате компютъра, операционната система ви казва, искате интернет браузър. Включвате браузъра и тогава му казвате на него, аз искам да отида до банката, искам да отида до университета, искам да отида до правната кантора. Те ли станали ясно? Малко повече. Аз съм филоложка, така че не решите на мен. Така, силата на блокчейн е точно тази картинка. Тъй като никой сам тук, както виждате, не може да се оправи. Нито юристите могат да направят сами законодателството. И това всъщност е големия проблем в нашата територия в България, че ние не сме свикнали да се кооперираме. Не искаме всеки да знае всичко и да може сам да се направи. Е, в момента виждате, трябват ни юристи, трябват ни технолози, трябва ни бизнес, за да може това нещо да сработи. Защото бизнесът е този, който след малко ще ви покажа какви са основните условия. За да се случи това нещо, трябва всички да го правим заедно. Трябва да го искаме. Тоест, можем ли? Защо? Защото това са нови технологии, които ни позволяват да живеем по-добре, по-лесно. Значи, когато се появи автомобила, можем да се движим по-голямо разстояние с самолета и през още по-голямо разстояние. Когато се появи интернет, можехме да си пращаме информация. Тоест, класическите писма започнаме да ги правим много бързо и по много писма. Е, сега се появява възможност да предаваме стойност. Интернет не дава възможност да прехвърляме само информация. Тя може да е картинки, текст, но то е информация. И тази информация не е достоверна, тази информация не е гарантирана, тъй като никой не знае кой е написал отзад. Е, в момента едни злонамерени хора вече прекаляват. Но проблема е наш, пък защо ги четем, защото ние можем да излезем от техния сайт. Дава ли възможност да използваме нов бизнес модел? Спомнете си в началото айсберга. Най-долу е нов бизнес модел. Какъв е стария бизнес модел? Аз си познавам съседите, общината ми гарантира и аз си работя в този бизнес модел. И както виждате, този бизнес модел се промени, когато се появиха новите технологии. Това са в момента блокчейн ни казва, ние можем да правим бизнес модел, който партнираме с хора, които не ги познаваме. Защото блокчейна ни дава възможност чрез идентичност другите държави, на които ние вярваме. Ние сме членове на Европейския съюз, вярваме на правителствата на европейските държави и вярваме на техните стопански камари, които казват фирмата Хикс може да се прави бизнес, защото те си плащат сметките, заплатите и е легитимно. И тогава, когато нашата фирма Хикс има сирене, а тяхната произвежда в ресторанта си нещо с сирене пица, те могат да се договорят и тогава, без да имаме всички тези посреднически системи, те могат да се сменят стойност. Разбира се, когато е физическа, не трябва и физическата логистика. Но ако тази стойност е примерно авторско право, то там не ни трябва. Ако тази стойност е примерно образование, и затова повечето искали са за образование. Значи при образованието не ни трябва ние да ходим в една хубава сграда, която е много лъскава. За да уча в чужд университет, аз трябва да кажа, че имам легитимна диплома от някоя страна, членка на Европейския съюз. След това трябва да вляза в техния каталог и да си избера какво искам да уча. Когато те кажат, да, ние видяхме, че имаш диплома, ти си легитимен, ще те вземем, но имаш и пари да си платиш. Аз трябва да им покажа моята банкова сметка, че имам пари. Тоест всички тези дейности, които ние в момента правим физически за седмици или месеци, кандидатстването, там може да стане за секунди, има много такива функции, може да ги видите. Защото вие казвате, ето ми дипломата, ето ми банковата сметка, ето вижте ми съдебното минало и те само го виждат. И те казват, да, приемаме те. След това казват, да, но сега трябва да учиш. Ето ти преподавателя, ето ти курсовете, ето ти задачите, ти си ги решаваш, получаваш си кредити и в момента, в който ти си получиш всички кредити, те казват, е, ето ти сега дипломата и ти вече имаш тяхна диплома, която е издадена през блокчейн, без да ходиш там, което дава много предимства, така че този бизнес модел ни дава възможност ние да имаме доверие чрез консорциуми, а не чрез институции, които в момента са локални. Тоест консорциум на OnePass, където участват тези пет държави, ние вече имаме доверие с бизнеса, който е включен към тяхната група. И имаме ниска цена на транзакциите, защото, пак да се върна на подаването на в момента в България, за да кандидатстваш трябва да си занесеш в учебен отдел документите, пък те да организират кандидатска кампания, пък някой да проверява, пък ти да завиш на изпит. И всичко това може да стане за секунди през беше DAO, децентрализирана автономна организация. Тоест, когато ние знаем целият процес, ние можем да го автоматизираме и това всъщност е този смарт контракт.
смарт, правя контракт, който е заверен при юристите и който казва за всички членове на Европейския съюз, в момента, в който ти си легитимен, имаш право да работиш и да правиш бизнес с нас. По какви проекти можем да кандидатстваме? Вече говорихме по време на почивката, това са така наречените early adopters. Early adopters са свободни проекти, в които всеки може да участва. При тях не се финансира, но те следят, помагат ти и в момента, в който ти направиш някакъв хубав use case, той се качва на сайта. Тоест всеки може да види, че ти си успешен и че ти имаш капацитет и ресурси, си направил нещо. Разбира се, когато искаме финансиране, тогава отиваме в европейските проекти. В момента са милиарди, които Европа раздава. Разбира се, трябва да се кандидатства. Бях на обучението на 26 януари. Основният извод, който се каза, приключиха индивидуалните изпълнения. Вече се работи в консорциуми и тези консорциуми трябва да са международни. Видях я при EPSI, казва да, може да кандидатствате, но поне две държави и те трябва да имат там разнородни участници. Т.е. в тези държави трябва да има верифицираща организация, трябва да има изпълнител, трябва да има и издаващи сертификати. Ето един пример за такива проекти. Значи на цифрова Европа, милиони, всеки може да провери и да кандидатства по всякакъв проект. Те не са за EPSI. За EPSI има други клончета, които са на EPSI сайта, както беше кандидатстването за OnePass. Например, ето има проект, който в момента е отворен. Виждате, той дава милион и повече. Той е в 5 различни направления. Случайно съм избрал едното направление, което е за доверие. И този проект приключва на 10 април. Има време, малки са. Имаме подготвени екипи, така че ако някой прецени, можем да срещнем, да поговорим и да видим, ще успеем ли за този кол. Но както виждате, когато не се съберат достатъчно, когато е сложен и труден, те удължават срока. А ако това не се получи, има следващ кол, така че в Европа непрекъснато има възможности. Казахме първо Early Adopters, който си е в EPSI общността, за което не се плаща, но пък може да се натрупа много опит и можем да станем видими и да покажем капацитет. Цифрова Европа. Там са милиарди, там се кандидатства, трудно става, успеваемостта не е толкова голяма и затова ни трябват партньори и това е в основата в момента на бъдещето на развитие. Да търсим партньори в Европа, които ни вярват и които ще са готови на първо време да тестват програмите, а след това реално да започнем да работим. Европейския иновационен институт. Институцията, която се занимава с иновации и дава най-големия дял от всички тези пари, които Европа раздава. Пак са милиарди за периода. Там има много възможности, че Европейския иновационен институт е разделен на отделни комюнита, значи те са ICT, Health, Agriculture. И примерно там съм написал думичката блокчейн в него и излязоха проекти, по които може да се кандидатства. Ето и примерно един от тях, той е в консорциум, т.е. в клъстера храна, където мисля, че България има най-голям капацитет и потенциал. И в този клъстер храна срока е до 13 април, но мисля, че след това имаше удължаване. Т.е. има и нови етапи. Ние може да кандидатстваме, примерно, с селскостопански производители за участие в подобни проекти, които включват цялата система, т.е. от устойчиво, прозрачност, кръгова икономика. Да, ето виждате, този кол беше на две фази. Първата е изтекла, имаме втора фаза, но въпросът е ние да имаме готовност, желание и капацитет да кандидатстваме. Винаги има проект. Значи моите докторанти непрекъснато питат къде да публикувам. Аз им казвам, напиши си статията, аз ще ти кажа къде да публикуваш утре. Така че проблема не е кой кол да участваме, проблема е какво ще правим. Тоест ние да сме готови, да знаем какви ни са ресурсите, какво очакваме. И тогава виждате, най-различни са условията, но те не са невъзможни. Най-тежкото условие, което казвам, че се провалих, тръгнахме преди 2 години да се занимаваме с деривати. Моята мечта беше да позволим на българския малък и среден производител да продава през деривати по целия свят. Оказва се, че България няма такава експертиза, не се прави. Тоест деривати се ползват от най-големите, те си продават нефт, метали, зърно на борсите, които са физически, но една транзакция струва $400. Ако я направим през блокчейн, тя може да струва $5.
Тоест, малкият производител не може да даде $400 да си направи една транзакция. И се опитахме да влезе. В момента сме в този консорциум. Те са разработили, това е световна, това са световни асоциации за деривати, за сертифициране финансови, които са разработили модел. Казвам го само за тези, които искат в бъдещето да мислят, което ще стане сигурно след време, но ние искаме да направим, в момента комуникираме с тях, те ни обърнаха внимание, тъй като пък за първи път някой ми предлага деривати за малки предприятия, което е тотално смяна на модела. И с това приключвах с многото презентации, надявам се не ви объркаха, по-скоро се опита да ви покажа, че всичко го има в интернет и ако ние целенасочено знаем какво искаме, можем да намерим информацията, която ни е необходима. Разбира се, нашия екип, повечето са тук, сме на линия за всякакви контакти, видими сме и през сайта на DH, и през други контакти, така че моето разбиране, ако днес не го направим, други ще го направят и ние пак ще се изненадаме какво е станало. Научените уроци са, че хората виждат това, което са подготвени, така че нашата дискусия беше точно в тази посока. Хората са подготвени да видят това, което се случва. За съжаление, в България ни свикнахме на готово, някой друг да ни казва какво да правим. Е, пропуснахме много неща, поне през моя съзнателен живот, последните 30 години, преди това не ни даваха. Но пропуснахме да видим промените, които се случиха в другите... Да. Тук не говоря за Полша, Румъния, Унгария, Чехия. Виждате, ние непрекъснато твърдим, че сме най-велики, а в същото време стоим и чакаме друг да ни каже. Е, добавената стойност е, когато ние си го правим. Единствено нямаме производство на автомобили. Кой не е виновен? Та, наученият урок, хората трябва да са подготвили да видят и да разберат, че парите ни идват от държавата. Шокиран. Национално проучване, кой дава парите, 60% българите, 10-та година беше, държавата ги дава. Е, не може с такива хора да правим бизнес. Блокчейна не е за тях. Блокчейна е за мислещите, които знаят, че парите идват от клиента. А клиента харесва това, което ние правим, ако го правим истински. Научени уроци. Ориентира се, наблюдаваш и действаш. Държавата не го направи, ние го направихме. Следващия път държавата не се включи, ние се включваме. Както виждате, се получава. Вярно, че е усилие, но за мен е начин да сме живи. Тоест, ако чакаме да го направи държавата и тя не го направи, какво ще стоим извън играта? И екипна работа. Блокчейна е още по-екипна. Значи, първо екипна на ниво отбор трябва да има юристи, трябва да има технолози, трябва да има бизнес хора, които да разбират. И след това екип между държавите, една поговорка, която много харесвам, т.е. ако искаме бързо, можем да го правим сами. Но ако искаме да стигнем далеко, нормално, ние искаме да стигнем далеко, т.е. не само ние, но и нашите деца, нормално е да работим заедно и това всъщност са тези картинки, тъй като за мен проблема не е да се проваля. Повечето пъти съм се провалял. Проблема е да не съм пропуснал да опитам. Та, в случая за блокчейн опитахме, случаите са успешни и моето предложение е към всички вас, говоря за хората от бизнеса, за хората от специфичните направления, било то право, било то високи технологии, да се опитаме да намерим решение и вместо да ми казва това няма да стане, вместо неграмотни хора да ми обясняват, че у нас то не става и хора, които никога не са учили економика, да казват, че нещо хазарската економика е сбъркана, просто настръхваме и как може такова нещо да върви в 21 век. Дали му радио национално, той ми говори, че Харвард не ги учили правилно. Време е да им кажем да стига и да ги прескочим, т.е. не е невъзможно да видим света с други очи и да го направим. Има литература, ще спомена, Нели Стоянова беше политически отговаря за България в последните 5 години на най-ниското ниво, в едно кише на канцеларията, но тя не разрешаваше да ги правим тези неща. Е, в момента вече не е тя. Има нови хора, не знам кои и как, но пък вече имаме прокарана пътечка към европейски. Къде в мейл ли трябва да съм? Сега в Министерство на електронното управление.
Не, аз ги знам кои са. Защото каза, че не ги знаем. Не, с тях трудно комуникирам, това иска да кажа по-меко. Знаем ги кои са, но те ми обясняват в момента, че няма ли пари да си платят на хората, които да назначат да го направят. Е, как частният бизнес има пари, една държава национална няма пари? Няма ли щатна бройка? Кои са в коя дирекция? После ще бъде. Да. С нея направихме каквото можахме, вече сме видими в Европа, така че те вече могат и толкова да не ни влияят, защото когато партньорите, с които работим в Европа, т.е. възлите нашите, са след мрежата на възлите на всички европейски страни, Петър в момента получава милиони, за да ги направи сигурни, за да ги разширява и ние ще имаме възли. Дали държавата ще има, не е проблем, нека си ги направи, има капацитет, може да си ги направи. Въпросът е, че те в момента чакат някой да им създаде звено, в което да назначат хора, които да могат да управляват възли. Проблема е юридически, не е технически, не е... Да, тук има написани преди години неща, които мисля, че е добре да се знаят. Който има очи, да погледне различно ги вижда. Който няма очи, продължава да обяснява, че в България няма да стане, защото няма думичката блокчейн в... Закона за възстановяване. Няма е. Но се оказа, че няма и думичка за туризъм. Това не означава, че не трябва да пътуваме и да живеем. Тоест, това, че едни хора си гледат някакви други неща и какви са темите, които ви предлагам, не само за днес, да помислиме кои приложения не ни дават възможностите, които ни дава блокчейн. Тоест, всяка фирма в момента си има някакви процеси, те работят. Въпросът е, че те в момента ни дават възможност ние да оптимизираме и да автоматизираме. През блокчейна, когато някой е направил работеща система и от нас, иска само да се прикачим към нея, е много по-лесно, защото юристите на Европейския съюз са ги разработили всички тези законодателства. Нашите ги съгласуват, т.е. те ги получават, правят корекции каквито трябва и ги връщат, това всичко е на ниво пилотно. Очакването ми е, че към края на годината ще каже Европа, е това законодателството. Вие имахте думата, видяхте ги, казали сте си, ако не сте си казали, да сте си казали. От сега нататък така работи. Тоест очаква се до края на годината... Да има европейско законодателство. Да. Както до средата да имаме криптоевро, т.е. да има централна Европейска банка, която да издава евро. А лично с една тясна група от хора, които се говорим, мога да го кажа публично, е притеснението, примерно до година Европа да каже, да, всичките средства, които ви даваме, са през ЕПСИ. Ама ние нямаме банки. Това ще бъде прекрасно, защото е много тежко. В момента, както се казва, това е към... Всеки, който иска да кандидатства за европейски проекти, трябва да има счетоводство последните две години, няма загуба. Ето общо взето наше... Да, има, пак казвам, това го има вече. Да. Това общо взето наше One Pass проект на там, защото за тещата, точно това ще тестваме. Точно. Нали, общо взето. И хубавото е, че сме вътре, както като инфраструктура, както като портфел да се научим да си направим наш, тъй като в момента всичко е free, т.е. всичко това е open source. Всеки може да се включва да прави каквото си иска. Но в момента, в който то стане експлоатация в реално време, както видяхте вече от края на миналата година, има проекти, които са тръгнали, т.е. нещата ще започнат да се случват и този, който има мрежата, той ще си продава и сиренето, и доматите, и студентите, които си подготвят. Кои са най-атрактивните приложения, които вашите клиенти искат, тъй като върна се вече на хардварската економика. Нормално парите идват не от високата технология, не от хубавия продукт, не от лъскавата сграда. Парите идват от клиента, който бърка жоба и купува това, което е произвели. Когато завуалираме и не знаем кой е клиент на университета, нещата са сбъркани. Но всяка малка фирмичка знае кой им купува меда, кой купува сиренето, кой краставицата. Е, ако тези хора са готови да работят прозрачно, говорим за прозрачно, тъй като видяхте, има проследяемост. Не можете да имаш 5 декара земя, пък да произведеш хикс тона върху нея. Това означава блокчейн. Прозрачно, чисто и затова хората, които искат да са легитимни, т.е. не можеш да назначиш хора, които ти работят нелегално, не можеш да платиш и пари по проекта, имахме го този проблем, като малка фирма, без наличен кеш,
нямахме възможност да платим, Европа казва, ама вие не сте ги усвоили, няма да ви ги възстановим. Тоест, ето това са неща, които се учиме, това бяха научени уроци, пилотни проекти, бавно, но в момента, в който ние решим, че искаме да излезем от нашата затворена система, искаме нови случаи, то ние вече можем да мислиме към нови реалности. Тези реалности ги има. Значи за банките мислят и всички се убедихте. Европа прави ново законодателство и то ще е валидно за всяка институция, която иска да се нарича банка. Така че това, че някой от нас се нарича банка, то си е негово. Той не отговаря на сертифицирането и когато Европейската централна банка не го е сертифицирала, то означава, че той не е банка. Както и не значи, че някой нов не може да го направи. Тъй като в момента при нас са си направили къщичките 90-те години и сега казват, тази себе и ни птичите като мишки от тези къщички. Да. Това е нещото, което иска да ви кажа. Много ви благодаря за вниманието. Ще се радвам на всякакви комуникации, които могат да продължат по всяко време. Разбира се, аз имам два бутона. Единият казва, готов съм за бизнес. Другия казва, съжалявам, не мога в момента, защото имам ограничени ресурси, но обикновено съм с готови за бизнес. Може да се получават и финансиране, и грантове, но те все още са малко. Тоест нормално е, примерно, както студентите, да имат осигурено някакви средства. Така че за сега работим в пилотни проекти. Повечето от тях искат кофинансиране. В OnePass е 50%. Затова не кандидатстваме за 5 милиона, колкото можехме да искаме, а кандидатстваме за толкова, колкото можем да съфинансираме. Така че учене на дисциплина, учене на правила, но можем стъпка по стъпка да се развиваме, особено при активите, хубавото при блокчейна, че активите вече могат да са собствените средства. Тоест, можем да минем на собствена валута. Което токените, отклонявам се малко, но мога да кажа, че ако кофинансиране, ние може да кофинансираме с машините, с земята, с устройствата, т.е. не е задължително да имаме реални пари. Приключвам. Въпроси. Сега, понеже говорим за блокчейн, има ли успешни практики за Европейски съюз, ясно, извън Европейския съюз, където блокчейн работи? Примерно имаме възел, имаме консорциуми и така нататък. И реално текат процесите с смарт-контрактите, с контрагенти и така нататък. Да, много практики. Ще започна на най-високото държавно ниво, Китай. Китай в момента на държавните чиновници всичко го прави през блокчейн. Цялата им система за плащане, всичко е с криптовалути. Подобни решения има опити и в Щатите, но това са държавни. Знаете, там трябва консенсус на държавата, трябва юридически държавата да се смени законодателството. Бизнеса е по-гъвкав и примерно най-добрите практики са в логистиката и в търговията. Walmart, IBM са продали на много фирми, но като отиде на сайта на IBM, аз мисля, че бях показал някъде. Тоест, има практики, примерно в Carrefour. Те имат проследяемост на стоките. Клиента през блокчейн може да проследи всяка стока, която си купи, къде е посадена, с какво е турена, кой е обработил, кой е пакетирал, кой е докарал. Най-заинтересовани са финансовите институции. Най-работаща система е R3. Значи R3 е консорциум на, в момента са почти всички, 48 големи банки, които осъществяват транзакциите си през ала блокчейн, който е Корда. Значи те имат и деривати, но те имат деривати за високо национално ниво. За дипломи има работещи. Всъщност на сайта на Европейския съюз, теди на твой въпрос, има много примери, които са работещи. И в рамките на Европейския съюз също? В рамките на Европейския съюз са най-много, защото там са и финансирани. Тоест на IBM, значи IBM преди 3-4 години беше инвестирало много, най-много от всички, но последните години леко се оттегли.
Тоест, те са направили, значи, както има текстообработка и вие си купувате и след това си пишете текста, те имат блокчейна със сервис. А работещо е в областта на енергетиката. Той пак е консорциум в целия свят, където се опитват да преразпределят енергията, тъй като и там бизнес моделът е тотално променен. Тоест, нашия бизнес модел е, ние ще произвеждаме, ти харчи колкото можеш. Американците още преди 10 години смениха модела. Кажи ни колко ще консумираш и ние ще произведем толкова. И през подобни системи вече всеки първо се плаща много по-малко. Тоест няма нужда да плаща 100% което е цената. Примерно аз им гарантирам, че ще ползвам само в непиковата зона и те ми дават 20% отстъпка. Така е в Италия, примерно енергия. Тоест всички тези неща могат да стават, защото компютрите в момента са много мощни. Можем да имаме много програми и може всичко да се следи. Тоест, примерно от енергетиката, който за щатите работи, но у нас законодателно още не решава да проработи. Вие може да сключите договор с енергийната компания, да плащате сумата хикс в пиковия период, 20% от хикс в непиковия, но вие казвате, аз ви разрешавам да ми изключите бойлера, когато не достига енергията. Тоест всичко това може да бъде планирано, то всъщност това е смарт-контракта. В смарт-контракта е юридически договор, в който е заложено. Ако ти не надвишаваш примерно 3 кВт на 24 часа, твоята сума е такава. Но ако не надвишиш 3 кВт, веднага ти се дига с примерно с 30%. Това е възможно именно съчетаването на интернет на нещата, където ние можем с датчици да контролираме всичко. И през тези датчици те се включват в блокчейн веригата и те директно, автоматично, без да ни питат, ни изключват бойлера. Бойлера не е необходимо да стои включен 24 часа. Тоест всички неща, които ние можем да предвидим юридически и ги заложиме, блокчейна ще ги прави автоматично. Това е децентрализирана автономна организация. Тя, да, ако си решите да тръгвате. В Холандия има много пример на ниво общини. Ако се почувстваш там между блоковото пространство, ти дава токън, който си ползваш както искаш, който може да означава някаква, ако събереш даден нали, няколко токена там или колкото са, примерно може да имаш отстъпка от такса смет или от някакви общински услуги. Точно, ето това са неща, които... Те са много добри. Това вече работи, има го като не е пайлът, ами... Блокчейна дава възможност ние да даваме инициативата на хората, които да виждат какво става. Тъй като в момента, в който ти видиш примерно колко плащаш такса смет, в момента, в който видиш, че ако ти почистиш, тя ти пада или пък имаш токън. Значи токъна има три основни роли в блокчейна. Едното е като идентификация, т.е. паспортът е токън. Дипломата е токън. Значи, едното му роли е идентификация и тя в EPSI си съществува. Другата е като актив. Т.е. ти можеш да имаш актив, който да го използваш за каквото си искаш. Т.е. той е освен финансов, ти можеш да имаш актив земя и примерно да кажеш тези 3 месеца моята земя е свободна и да я предоставиш на някой друг, който да я ползва. И може да бъде и като финансово средство. Значи, доброто решение може да се направи затворена система, която вече да не участва с финансовата система. Това е голямото притеснение на финансистите. Защото ако ние си направим наш токън, примерно в OnePass, на OnePass нямаме продукти. Нормално токън е, когато имаш домати, краставици, прасета. И този токън, нормално клиента, ако няма, той ще даде кеш финансово, за да го получи. А производителя ще си го има, защото той произвежда прасета и си получава токен. Но ако клиента има нещо друго, което пък на тебе ти трябва, примерно енергия, може директно да ги разменяте през токен. Затова един от големите проекти е за не знам, чисти технологии. Беше блокчейн, т.е. световен пример. В България нямаме филиал. Може би някой да реши да се включи. Но там се иска първо юридически. Значи всичко тръгва от законодателство. Когато вие законодателно не може да продавате енергията, която произвеждате, и това е големия проблем. Значи аз категорично за енергетика съм много навътре. Нещата твърде, че България няма нужда от централизирани големи производствени мощности. Ние имаме нужда само от с техническия гавро го правихме преди 7 години. Два слънчеви панела и една перка решават на едно домакинство.
Ако това домакинство се свържи с още 5 домакинства, тъй като проблема е, че те ти ги генерират в момента. Ако ти си пиков, искаш сега. Но ако са 5 домакинства, едните имат малко дете по-късно, другите по-рано, третите нощни смени, ако тези 5 или 10 домакинства се съберат, енергията, която си произвеждат сами, ще е много повече, отколкото трябва. И проблема е решен много лесно. Държавата просто за законодателно трябва да каже, изкупуваме от всеки производител енергия. А не да ми прави тецове и въглищни централи. А има ли use case-ове, примерно туризма, има някой хотел и това примерно се стига до клиента и клиента иска да виждат. Така, тръгнахме да дискутираме. Това е болната ми тема, която също е отворена и е споделен. Провалихме се с големи туристически оператори. Решено е в Турция и ще ви кажа какъв е проблема. Значи, при туризма основният проблем е, че хотелиера трябва да сключи на борсата пакет с външните, които да ги продават, и този пакет той се конкурира с гърци, турци, испанци и сваля цената. И затова той в момента предлага на много ниска цена. През блокчейн той може да си дигне цената, ако примерно той си за блокчейн направи консорциум с такситата, болницата, банка, телекомуникационен оператор. Защото в момента какво се получава? Туристическия комплекс прави пакет и той докарва чужденеца, който каца на летището, ползва такси, ползва телекомуникации, ползва банка безплатно. Тоест, директно им казвам, хора, които наготово консумират, нямат грижата този хотелиер да оцелее. Но ако има блокчейн договор, който му кажем за всеки каснал турист ползва такси, ти ще ми удалиш 10 стотинки. Всеки ползва телекомуникационната компания, твоята, а не другата, и тогава решенията стават много лесни. Туроператора има договор, в който му казва, ти отиваш в България, тази таксиметрова служба, тази банка, тази здравна институция, този телекомуникационен, първо му се гарантира, защото в момента всички те се оплакват, таксито ме излага. Като хориш където. Тоест, всичко това през блокчейн е много лесно решимо. Не се получи в момента. Значи работим с туристите. Там и Мартин Захариев и Румен Драганов са много фенове на блокчейн. Въпросът пак е законодателно или пък е да си направим консорциуми вътрешни решения. Туристите са готови за подобно решение. Но то законодателно, аз не нали, юристи, тук в момент, но не мисля, че има някаква пречка такова коопериране между различни участници в примерно ресторант, хотел, такси. Кажи веднага проблема, ако процесът се точи. И потребителя, да. Процесът се точи 5 години. Предлагат даден продукт. 5 години или го седи за 5 години, т.е. когато тази система не работи. Ето това са проблеми, затова казвам, че блокчейн е комплексно, то е за установени демокрации и за знаещи хора. То е интернет е така. Мисля, че всички тези, които ползват Фейсбук, не знаят какво плащат. В един момент пак се удар по главата, ама какво стана? Ми става ти, когато си дал всичко, което имаш на всички, които са около теб. Идеята беше нали, да ограмотяваме хората, за да могат в един момент да имаме повече потребители, които искат да я ползват тази технология. После оказа, че 40 и няколко регистрации и колко човека има на обучението, на представянето. Ето това е също проблем. На сила може да заведеш коня. Да, ама ти не можеш да го направиш без хората, нали? Така, и затова търсиме хората, които искат. Ние заради това камерата започнахме и да нали, с този One Pass и през Early Adopter с различни... Затова сме тук, да го направим хората, които искат. Да видим как работи и да го покажем на членовете. На DH в момента искаме да направим академия, която да обучава по блокчейн. Можем да се кооперираме с вас и да направим включително и при вас, във вашите центрове, да започнем обучение за блокчейн. Ама ние говорихме с Петко, въпрос е колко човек ще дойдат. То зависи точно. Те да безплатно да ви не дойдоха представяне. Значи това е проблем, който... Някой кажеш, че трябва да подрява в момента. Да видиш какво звуча. Значи пак копираме до държавата и до това. Не до държавата, защото държавата няма за законодателството. Опираме до политиката и ние трябва, за да убедим хората да се включват, ние трябва да им разясним, че това е бъдещето и те трябва да се подготвят за него.
Ние трябва да ги убедим в това. Ако ние успеем да им кажем, че ако вие сега не се включите, вие утре ще изостанете, те ще се кричат. Това, всъщност, това, няма да вължим, това е целта на тези пилотни проекти. Да се убедят, че тези партньори, които влязат в OnePass, ще имат предимство. Тоест, те ще получат финансиране не при условията на нашите местни финансисти, а при условията на Европейския съюз. Както и стартъпи. Значи, вижте, затова европейските институции, значи, те също имат голяма вина, че продължение на много години нас не ни даваха да управляваме големи проекти. Но последните години те го разбраха, затова EIT започна да финансира толкова много. В EIT вече може да кандидатства сам. Тоест големите блокчейн трябва консорциум между много държави. Но при EIT ние може да кандидатстваме за малък, примерно за Чили, в който да се направим нас и консорциум само в България. Те ще дадат пари за стартъп. И за мен решението е да има повече. Вижте, значи въпросът е тотален, много съм живял да кажем да изключат записа. Благодаря на колегите, които бяха онлайн. Ние ще продължим дискусията на място. Ами аз съм задала един въпрос в чата. Може ли да го погледнете? Мога и да го кажа. Да, кажете какво в момента системата е. Да. А как може да се използва блокчейн за счетоводни услуги? Аз с такива неща се занимавам. Може ли?